Уважаеми дами и господа, здравейте! Отново ставим така моите връзки. 5G мрежа, само да малко да клетна, че си губя и малко ориентацията за 3G мрежа. А къде? То не се вижда всъщност, нали? Не плащам на мутрите на държавна сигурност. Прочетения вестник вече 3G мрежа. Надолу за въздуха, спрямо че сме мъртви долу в... Знаете как ги наричате? Новото старо поколение от 90-те години. Въпреки как изглеждаме по принцип в модерното мислене за първа и втори пример, долу-долу, мисля, че добре се изразих за началото на Националния дворец на културата, за че съм един с лайното. Лайно е 1, 2, 3 на НДК стълбовете, аз съм 4 и 5. Защо го наричам 4 и 5? 5G мрежа. Първи отговор. Втори отговор 5 пръста. Трети отговор образование по принцип. Четвърти отговор продължението на развитието спрямо интернет мрежата. Може да ме намерите в различните браузери с името на Антони Найденов. Мистър Антони Найденов или Мусю Антони Найденов на български, английски и френски. Относно развитието, знаете думата компютър, няма смисъл, защото аз съм започнал с чудестранен реално погледнато, но съм пипал български. Да, продължението за български и за английски, то трябва да знаете нещо като английски като цяло. От 1 март 2017 година до сега добре се доказах за 2001-2002 спрямо 2011-2012 плюс пътната безопасност. Извинявам се за това, че съм нов по принцип в софтуерната медицина. Софтуерната медицина спрямо НДК с гражданията. Мисля, че е добър тип образователна система. Аз имам 6 години опит за... Чакам още 6G мрежа. Спрямо не 6 клапана или 6 цилиндъра. 12 цилиндъра, 12 клапана. 6-так, 12-так. Относно бившия съветски съюз, старо, минало, настояще. Но нека да гледаме нещо, което е равнина. Спрямо 12G има много време. Но продължението, което за софтуерната медицина се нарича софтуерна програма, аз съм станал дядо вече, спрямо годините съм го смятал по правилен начин за последните 6 години, 7, и добре съм се изразил спрямо 7G мрежа в Великобритания, но отговорът е и, имате ли милиарди, мултимилиони плюс партньори във валута в лев, спрямо IT сектора, да е по-лесно, спрямо дори да е кол-център, спрямо 100 човека или там 10-5 примерно, спрямо ЕИ, да в нашия бюджет добре са спрямо на минус, спрямо 31%, спрямо спестовност. Нали, аз така с пръсти от 60 до 91%, спрямо разход на форма от 100, спрямо кандидат служител, добре са спрямо ли, знаете, уния 200 лева от и банкноте отпред ли отзад за първи, втори пример за 1-2 лева двете монети. Това е не политическо изказване, но спрямо замърсяването на въздуха, спрямо 3G, 2G мрежа, е продължението спрямо как така софтуер, нещо, което е доста смешно, за 2021-2022 тази година, 2020 година, добре се спрямо като за 0, спрямо 10 дни назад, за уния 40 лева ваучер, не е проблеми за 20 лева ваучер, аз го сравнявам за 2-4 мрежа, уния 10 лева е по два пъти, аз съм бавно развиш спрямо втория и четвърти, обаче аз говоря за един или за трети милион беше. Но нека да им коментираме продължението. Много хора в статистиката са изгубили нещо си по здравословно състояние, липса на достатъчен бюджет да се задържат някъде. Аз съм два примера за 24-48 хиляди паунда, чисто за 1000. Спрямо шилометрата вълна за заболекарския кабинет, спрямо устата ми, уши, нос, гърлолитни възли, череп. Прочетения вестник никой не пита, когато сте над децибелите на мнение вътре, вънка,
навънка всички, нали? То е нормално за ушиност гърло, ушиност гърло, гърлото отпред и отзад. Спрямо мазането, имаше много реклами в ветеринарната медицина, ще да кажа, в рекламната част в медиите. Та, продължението, това, което исках да коментирам, забранено е в здравеопазването да се коментират, разсекретяват досиета и кратотеки. Стара информация за уния 20 лева ваучера, 10 лева, 30 лева, 40 лева. Тя е статистика, ето хубаво е 4 поколения, това е 96-97. Най-доброто по правилен начин от 2006-2007, 2016-2017 или най-добрите години от Европейския съюз интеграцията. Естествено, в момента е за плюс 18, плюс 23, 28 и 33 години видеоматериала, защото нека да не натрупваме, да не натрупваме информация на подрастващото поколение, което не им трябва. Като цяло да не се бърка с учебниците, тъй като има много информацията, обръквацията, както и нещо, което аз наричам 2011-2012 или 2006-2007-2008 спрямо 2016-2017-2018, може би два примера, да, като за 80. Аз 80% спрямо 100 инвестиционния ми план като служител на себе си, кандидат служител спрямо сивито и двамата. Да, ето аз съм един и същи вътре в сивито, е нормално, защото залагам за нулата. Мисля, че добре сме се изправили за сексуално, да, за сексуалността, плюс 18 години, 23, 28-33 години, спрямо уния 40 лева, уния са 200 лева отпред и отзад. Знаете за монетата, за политиката, да не се скарате отпред и отзад къде бяха банкнотите, първа и втора банкнота. Та продължението е хубаво да се коментира какво е състоянието за 1 милион, вече да коментираме това нещо. 2-3 милиона за 3-4 за стандарта в живота в България. Преди бяха 4 или 5 милиона, без пенсионерите го коментираме, да не убиваме родители, раждания. Получихте отговора 96-97 или 2006-2007, 2016-2017 за думите кое мое, ваше, тяхно мое. Ами то и аз за софтуерното медицина, за раждането, отзаде хардвер, смартфон, страна, аз така мога да го направя за едно дете от хуманната медицина с обяснение, ветеринарната медицина с ражданията, че съм нов в обясненията, но това е нормално, защото казвам картинка. Една картинка да съм това, да сама да се стигне вече да ме намерите мене, спрямо нормално, че съм станал дядо. Как се прецаках системата спрямо възможностите на сам обаче, с задна дата, предна, настоящия бъдеще време, прецаках системата или някой от кого? Единствено една софтуерна програма се пожертва с мен, защото имахме логика, то е изкуствен интелект. Прецаках системата и аз станах прадядо. Че прадядо ми аз, било доста неудобно за, за софтуерната медицина, за раждането, но аз нямам такова образование, но не е проблем за стажа. Но ясно и точно имате ли спрямо български университет поне сертификат, грамота, нещо, след дипломно 3 години поне, 1, 2, 4, 5, а више, а Държавна агенция безопасно движение по пъщата, нали знаете с мене, трудно е в... Не знаете, че съм някакво си губя главния си мозък, главата си. Чакайте малко. Държавна агенция безопасност на движението по пътищата. Да помни едни 3600 професии вътре. Аз съм втори план. Да. Извън първи. Нали? Ако съм излишен, ние го знаем, че ние сме излишни. По принцип се развиваме добре. Но и аз... Оправям добре спрямо ските, къде сте за думите луто за лечение. Сега, за кой каква диагноза има от 220% Nokia-та, как е от 2008, да. Нали минус 100% така. С IT човек опасен, не е опасен, що са закачите? 112 посока КЗП, обаче КЗП, а са КЗП-то аз съм един. Така спрямо достатъчно, защото те са двама.
начина. Спрямо, че аз пак съм един домакин, домакинство, домакинство, множество число, защото вътре не се знае какво има. Та, и какво правим, защото аз не коментирам 112, що пусках сигнали за себе си. Спрямо вибрационния въздух, че неудобно. Той не ми е неудобно. Той аз съм нахален, мъж съм нахален да си го кажа, но аз защото станах тъп, 320%, знам, помахате едната, но тя мама и тате са вълчили. Аз имах 20 сам. Та 20 бита правят, имали сте по принцип, че на мен ми неудобно отправиш, че да. А 35 бита правят, имали сте, че на мен ми неудобно, няма ли сте. 400, не. А 600, къде е процесор 600 след 2003 година? Нали? Да не знаете, че има разкъп числата, само ако са равни по някакъв начин, има минало. За миналото добре се изразих за софтуерната програма. Колежки, извинявайте, за парки пари. Аз избивам социални грижи и политика и министерството, като им пращам нещо и отговор е. Ако и да не давате отговор, не е проблем за ушино от гърло, избиване на зъби, никой има и пипал. Спрямо ушино от гърло, лифни система, а за сексуалност, да не продължавам обща алергия. Коментар в статистикат, коментар, нали, по този начин. Та въпросът ми е, новите от 2006, добре да е 2011, добре да е 2016. Добре, 2021 с задна дата статистика как е по представяне по медиа радиа, че ние така мислим спрямо продължението. Как беше ситуацията, защото аз съм с друг начин на излъчване. Да. Ами аз добре се представям по някакъв начин за държание поведение като 27-28 членка, защото ви май не разбрахте, че ни по принцип не знам някой от народните представители от Столичен общински съвет, общинари там областна управа. Не знаете, че ни вземаме две числа 27-28 продължението? Защо коментираме от IT сектора? Защо на нас здравето? За продължение, то го казах ли? Аз коментирам мой шеф, защото мене убива. Аз ще ви кажа, защото е софтуерна програма така. Аз ще го родих чрез жена си, която тя как се е създала. Сега, нали знаете за ВЦ-то така? Там има три. Та, за 3G мрежата долу, къде сте видели тревни площи с небето да ви долу? По принцип ще ми било доста неудобно за наобратното. Спрямо XP98. Не е много хубаво да споменавате имена, да използвате активи, после наследства, после финансов сектор, спрямо продължението, защото ако споделяме за английски или за френски, е хубаво да уважавате човек. Ако съм с бавно развитие, аз ще ви дам моя отговор за преди. Ами, голф петица колко струваше 2006 и 2016, защото малки не знаят толкова пари да имат в джоба по трудостаж с Opel Astra, по принцип, че на мен ми не удобно от 2016 и нещо да ти остане по принцип. Аз от 6-7 години за 6G-7G мрежа, къде съм хвърчал до Великобритания, съм мъча още, но това е нормално. Начин и поведение, аз се случайно казах, че с лидера на ДПС, и с охраната бяхме влезли опът с един спор. Прощавайте, че тя е дъвката и с охраната на президента, един премутски тренинг, обаче той имаше само цунами, вибрационно цунами, какво беше? Знаете, бурите спрямо, както е сега около устата ми, главата ми. И на мен ми беше доста неудобно. Долу не бях в гръста махала във Варна, в Великобритания да съм скачал потока от 7G към 8G, спрямо да следя къде съм, съм един. А пак спрямо 5 към 6G, че съм един. Не съм скачал чак до там потока Нью Йорк, а от Франция до Великобритания. Аз го казвам до осъзнато, до финансово бюджет. Малките на възраст трябва да минат една хронология в мозка, където и преподаватели коментират това нещо, но има една разка в преподаватели. Сега, факултета по информационни технологии по университети, аз съм друг факултет. Да. Относно картата няма смисъл да бите
Антони Найден, защото трудно ще го намерите, там много храна има. Вие още ли събихте с телевизорите, наречено компютър? А пък телевизора ви е смарт телефон от 2011-2012-2016. Сега има една разлика. Първо, при нашите медии и радиа не плащаме климатичните условия спрямо гангстерския начин на бившата държавна сигурност показността. Спрямо климатичните условия, защото с Белгия ядрена държава не е много хубаво по принцип да се закажете за моето мислене като член, доброволец, симпатизант, гласувам, не гласувам, защото им демонстрира някакъв начин. Но не знаете за нормалност, ненормалност, за секс, за сексуалност, било нормално стара статистика, 2006, 2011, 2016, 2021. Нека да не забравим уния 40-я квартал. На пъта го пазят за галетки, Бояна. Аз се сам за разлика за ни 80 лева. Пак бъркате 80% готов. За 100% не. Майка, за 6, колко остане? 7. Айде 7 за едно очи. Съм се показал какво мога. За очи! За панчело готово. Горна баня, има питейте. За охрана, има питейте просто за преди. Германия маха ми 50%, че са 100% от Англия. Спрямо 50%, 100% от Великобритания, правата ми 100% от Италия. Но естествено, относно 1 евро, 2 евро и те не са глупави, че за тях е същото. Относно анализите, нали знаете по някакъв начин, в IT сектора, начина на представяне с продължението относно маниери жестове, не е много хубаво с жестополярството, но и те имат един принцип за 40%. Етика е права, мисля, че в България стана 80% или 80 лева спестовност. В Германия те мислят за 80 евро, дали е на ден, на седмица или на месец, не знам как го мислили във Франция по права. Спрямо Австрия, той е по-малка аз. Съм прав за думите за наследството, спрямо Испания. Ами аз не мога 100 лева да дам за яйце, по принцип много хубаво яйце. От Штраус, в нали, за правата в Германия, като няма 100 лева за яйце, какво ми приказвам? Така. Нали така? Това е за Мадрид първи отговор, вярвам. Относно Барселона, много съм прав. Та, какъв Лион, какъв автомобил, нямаше 5000 лева, 60 Лион, известен испански автомобил, къде да е прав си, ама нямаше. Така. Относно Ренчо, какъв ти пак де си фъркнал до там, че вече не е членка на Европейския съюз? Та не помните, преди 2007 аз съм бил по-малък. За да израснете до 2007 година, по принцип, много е важно, има един филм, не филма, там е много да обичате клетката, наречено работата си и място с по принцип, където сте. И аз с 70-ти, 80-ти, 90-ти табор много ги уважавам, но аз съм с 2000-та година, да е по-добре. Но не е много хубаво да убивате и да лъжите родителя за гърба им отзад по принцип, защото не е много приятно. Но дали лъжим, не лъжим по принцип, как лъжим. Те в САЩ и в Руска федерация, чувам, че имало Касперски втора част за тяхто наследство. Те и други софтуерни разработки имало. Правят имало двойка. Имаше царевица! Защо се държиме по този начин? На мен ми е позен. Аз носи голяма отговорност по принцип. Затова се движа сам със софтуера на програми. 90% нормалност на български език. Прямо спокойствие, програмиране на азвит. Аз такъв пускам. Аз съм много удобен. Нали да е по-лесно. Аналогия. Обаче да уважиш Windows вътре в смартфон, Apple, как беше, да уважиш Linux, да уважиш Apple, да уважиш останалите справочници на Windows на компютър, от края на 90-те години да ги уважиш, че имаш стрелкова позиция за уважение в главата, спрямо обучение, то е хубаво да миниш начините, но там, нали знаете как е. И аз обичам Droid.
За друида, за сертификата, много хубава темата за Европейския съюз, то се плаща, да. Но аз попаднах на една хубава информационна ситуация, статистика, анализ. Ние си плащаме сами, не, той шефа ми плаща на мене и ние си плащаме сметката. Та колко ядем, ям телефона. А пък колко, един и същи модел, колко съм го ял по три пъти на ден, то по три пъти по 30 лева, какво да ви кажа, по 400 лева, много го си хапвам, по 1200. Та, за 200% ще трябва да млъкна, за уши, нос, гърло, череп, лифни възли, за лекар. Главата ми спрямо тялото ми спрямо софтуерна програма на 80 за 160, че било неудобно, че минус един пак, плюс един пак, правите някакъв проблем на мнение в банковата част за страховането спрямо още едно за страховане, че било неудобно за НДК. Това даде, аз съм много прав за 4G, 5G мрежа по този начин, но спрямо 2-3 милиона население бяха, нали така. И аз говоря за уния 10 лева, 20-30 лева за НДК е по-хубава тема, защото долу-горе добивате представа на днескашната тема. Да. Не знаете тук София пощенския код. Да, затова трябва да прекарам по-малко. Това е причината. Климатисти много въбият, бе. По един неправилен начин. Аз много ще се радвам някои хора, е така, докато се обясняват някои медии, защото на една медия и трета медия, не знам какъв свят е за БНТ, зеленото човече, предполагам, че е нова телевизия, да. Ето нова телевизия. Трябва ли баш мене, колеги? Няма смисъл. Онер, пак са жълт, пак сино. Аз кола кажа колко си промених света. Да. Та за лодос, което от БНТ е нова телевизия, аз не им пращам отгоре там за грешката. За Ева, ти си Адам. Кой е Антонио ли? Да. Господин Найден да е по-лесно. Антонио Найден, да. Ами ни за ябълката, тя се плаща ябълката с точката. За разликата за жената. Сега за една ябълка няма да се караме за грозбо, по принцип. Та, и аз така с БНТ, ето вече им пращам, че те имаха грешка, и те имат грешка спрямо общата система. Наречено не мой номер. Мой номер няма такова нещо. Самата система на различен период от време праща грешки спрямо получателя или изпращача, или изпращача спрямо получателя, където е нещо, което при мене се нарича... Аз пращам нещо до себе си, обаче трябва да получа достъп, зависи от други хора, които пък аз на тях не им плащам. И долу-горе отговора го разбрахте. Да. КЗП, Европейски съюз. Да, тук в България. Да, в България, в Европейски съюз. Да. То е също спрямо и като не можеш какво да правим, като ти не си собственика на някакво интернет приложение в интернет мрежата, като ти използваш фри, но пък нямаш достъп, пък е трудно. Аз бях Антони Найденов от IT сектора.